държавата тръгна на лов за таксита фантоми и мними шофьори. Автомобилна инспекция погна копърките. Оказва се, че само за последния месец и половина са съставени над 150 акта за незаконен превоз на пътници. В 5 автомобила инспекторите са открили, познайте какво. Уния устройства, те ги наричат за манипулиране, аз им викам помпички. И сега отиваме, къде отиваме? На летището, където и в момента върви акция срещу такситата. Там Вероника Димитрова имаше много забавни в кавички случки с едни мошеници, правеше се на чужденка и те като една много добре внедрена наша агентка се държаха с нея като чужденка, от която искаха много пари. Рони, добро утро! Добро утро, да, както казахте и вие, и в момента тук се прави проверка на летището. Иначе да, 150 акта са съставени от началото на годината, само тук на летището. Груби нарушения, които застрашават живота ни като клиенти и нашите права. Какви са нарушенията, сега ни разказва Ивайло Манолов от Изпълнителна агенция Автомобилна администрация. Добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Тряскаща е тази цифра според нас, само на летището 150 акта. Да, тряската е тази статистика, но нашата цел тези проверки да имат превантивна цел. Недопускането на нерегламентирани превози на пътници в района на летище. Какви са нарушенията, да изборим? Най-честите срещани нарушения са липсата на необходимите документи, липсата на всякакви правила при извършването на превозите на пътници, използването на технически неисправни автомобили. Първо за документите, да уточним книжки, лицензии, за какво точно говорите. Става въпрос за нужните удостоверения, необходими да притежава всеки един водач, който извършва лек таксиметров превоз на пътници. Липсата на лицензии, техническата изправност на превозните средства. Колко са тези неточни документи липсващи? Ми, не е малък броя, точната цифра не мога да ви кажа, но глобите варират от 2000 до 6000 лева за липсата на необходимите документи за извършване на таксиметров превоз. При проверките са констатирани няколко случая за устройства, монтирани на електронните таксиметрови апарати. Така наречените помпи. При тях глобите са от 500 до 3000 лева. Съответно, автомобила се изважда от съответното разрешение към превозвачът. Колко са тези нарушители? Как ние като клиенти можем да разберем, че ни лъжат по този начин? Значи, по този начин клиентите могат да разберат, след като приключи съответният курс, задължително трябва да изискват съответната касова бележка или касов бон. На съответния бон съдържа нужната информация, като километри, престой, цена, дата, час, номер на превозното средство. Преди всичко... Какво трябва да ни подскаже, че има помпа? Как да разберем? Виждаме бележката, но сме специалисти. Значи, след като погледнете бележката, вие може да прецените или да си направите нужната проверка в съответните системи, BG Maps и така нататък, че от точка А до точка Б съответния... Колко би ни струвало за тези... Да, колко би ви струвало, колко са километрите и така нататък. Това е най-простата проверка, която сами вие може да направите. Въз основа на този касов бон, вие имате право като гражданин да пуснете съответния сигнал. Да. Казахте нередовни документи, липсващи, помпи открити и технически неисправни автомобили. Точно така. Могат да застрашат живота. Точно така. И други фрапиращи нарушения? Използването на технически неисправни автомобили. Добре, проверките продължават и в момента. Ние преди, може би месец, снимахме един такъв нарушител, човек, който се представя за таксиметров шофьор на стария терминал, който всъщност нямаше нито табела, нито касова бележка ни даде и ни взе за 5 км 30 лева. Предния ден жена от Словакия беше получила медицинска бележка вместо касова бележка, да си припомня.
На такова таксименте попада и Денка, служител в Социалното министерство на Словакия. Когато пристигнах, един таксиметров шофьор беше вътре и ме попита дали имам нужда от такси. Аз казах, да, трябва ми. Каза ми, че ще струва 20 лева. И ме заведе някъде натам и после вляво. Беше нещо като малък паркинг. Таксито се оказва менте. Без табела, без тарифи и без касов апарат. Просто кола боядисана в жълто. Той ми даде ето това, но аз не разбирам български. Не знам редно ли е. Колегите ми казаха, че това е ако си в болница. Кой дава медицинска бележка вместо касов бон? Отиваме на терминал 1, в салона за пристигащите. Трима мъже се оглеждат и ослушват и не след дълго ни набелязват като жертва. Поверила с гола, адрес. Ела за малко. Гена Хелфил, лотвен е. Каже, че ще струва 300 лева, той е тук на първи център. This is near to the airport, about 7 km. This guy take 30 лева for the taxi. 30 лева? Yeah. Okay. Okay. Таксито няма табела, няма тарифи, няма и касов апарат. За разстояние от 5 км от летището до хотел в Младост сметката е солена. 30 лева. Документ. Receipt. Трансфер. Шатъл. Ало? Да. Бозо, я тук обясни на момичето, кай, че сме трансфер към компанията, към iPort, защото ми иска някакъв документ, защото тук бележка искаме, разбираш ли ме? Шатъл ли си, такси ли си, какво си? Ами, не мога да говоря. Въобще не мога да говоря. Чакай да се кача. Знаеш, че това е измама, което правиш. Добре. Изчакай. Ма не, чакай, обясни. Колко хора лъжиш на ден по този начин? Не мога да обясня нищо. И нещо, което разбрах буквално преди ден, че въпросният гон, за който превеждаше на човека, представяш се за таксиметров шофьор, е бивш полицай, бивш граничен полицай, има образувана преписка по случая и вие съответно сте наложили глоба. Каква е тя? Глобата е 1500 лева за извършване на нерегламентиран превоз. Тези хора разбрахме, че сте ги хващали и друг път. Цяла фамилия, която дебна на летището и прилъгва клиент. Да, това е по данни на съответните редовни превозвачи. Проверките ще продължат и за в бъдеще. Това не е частно с тези проверки. Нашите проверки продължават, защото знаете, че по това разбираме как се движат вашите. Благодаря.